Мали кумата така, бе. Да, друго. Стой, стой. Тук имаш канат, който ти пари кумата, бе. Добре, добре. Добре, добре. Да, не, да ти е право, но аз няма как да прави пари. А направо? Ето така си направо. Това си 100% направо. Не, напред, бе. Това кума да спариш много. Не, не. А, ти...